Здравейте, приятели! Днес ще снимаме едно малко и късо мачле между Галатасарай и Ливърпул. Ето, всичко е на професионал Excellent. Да, стадион някакъв. Алианс Арена. И да започваме. Така. Нека да му чакаме. Обаче много ми харесва, защото има 3D картини, най-нови лица на футболисти и новини стадиони, работи винаги производителя оставя някакви фиксове. Това е много добре. Може малко да лагва, само това ще кажа. Да, атака, Дрогба. Пас към Шнайдер, шут и за съжаление горна града. Много добро начало. И какво? Да, ставаше да е гол и просто Трина трябваше да го изкарат. Гол е. Пемело. Сега Шнайдер. Паснал към Пемело. Дръжчиш. Шут и това е гол. 1-0 за Галатасарай. Дрогба вкарва. Да. 1-0. Много бързо вкарахме гола. Чак 12-та минута. В принцип, аз играя с Реал Мадрид, но не омръзва само с един отбори. Това няма гол. Суарес се стърва големия шанс за гол. И от темата, нали, с Реал Мадрид, казайте си с кои отбори да играя, защото ми омръзва, нали, само с Реал Мадрид, само да побеждавам. И имаше шут на Джерард, отново няма гол. Сега вдигане, но точно. Сега атака на Галатасарай. Пас и дали ще има гол? Дали ще има гол и това е гол. От 2-0 и много гол на Дрогба. Ливърпул ще се затруднят доста. Да. Дрогба, Шнайдер правят хубави атаки. Да, добро. Суарес. Но Суарес нещо не е толкова добър, отколкото от реалността. И няма шанс просто да удари. Сега Стилинг какво ще направи? И това е добро спъване. Браво, Дани. Така. Семих. Ебол тръгва крилото. Пас към Порак. И отново Дрогба. Тук сега фал трябваше да има, но нищо. Сега пък трябваше да има фал, Ливърпул се затруднява доста. Да, Джерард, да видим какво ще направя. Дигане и никой няма. Шнайдер. И първото по време свърши. Нека да видим какво ще стане във второто по време. Резултатът е 2-0 за Галатасарай.
И нека да видим какво ще стане във второто по време. Да. Нека да започнем. Да, и както казах за пача, ако някой иска, ще му пратя на сайта там линковите. И да, червен картон сигурно. Ето да. Ако някой не се заинтересува от пачовете, ще му ги пратя. И отново няма да има червен картон, а жълт. Ето. Суарес никъде дали ще може да ще вкара. И това е шут и добро спасяване. И засада майче. Да. Мислера към друга. Ебол е... Не можа да е пръв. И... на кой бе? И да. Тези вече самички започват да се шомбат. Казвам. Пемело. Паскам Селчук. Шут и той... не знае на къде ще. Точно пасове. Ливърпул не са добри, не са ми отбори, заради това напишете ми с кой отбор да играя. Надявам ще се избра с Галатасарай или с Реал Мадрид да играя. Атака и Пау. Поне жълт трябва да има. Агър, да, жълт. Сега, нека да ми какво ще направиш Шнайдер. Не знам, ще шутам. И добре бе. Сега победи влязъл, че може аз на кева. Труба. Може да карам. Сега да имам нещо ще стане от така да... Не, трудно. Трудно. Ебол е. Тръгва. Пас към Селчук. Сега, Дрогба. Пас към... Не. Пас към Шнайдер, но не става. И... Въй. Няма гол. Това ако няма да е гол, кое ще е гол. Грешни пасове и от двата отбора. И пас към Шнайдер. Не бе, кой да... И да, понякога така се изнервям, защото пасовете наистина са някакви... Не, няма да има гол. И извеждане към Дрогба. Да видим какво ще се случи. Пас бе. И да видим сега атаката на Ливърпул докъде ще достигне. И засада. И този къс спринт пусна. Сега ще се спомня да покажа един чекам. Той път намери да атаката. Да. Много обичам да фаулирам. И да, лагва. И аз нищо не можа да видя. Остана 4 минути продължение. И да видим. Ливърпул отпаднаха. Професионал всичко. Галатасарай нещо по-добрички. Шут. Не, няма. Шут. И това е. Ето, да, свършим. 2-0 за Галатасарай срещу Ливърпул. Напишете кои други отбори исках да играя и може да записвам. Това е